И така Фокс си заснема видеото. Пиша с Paint. Продължаваме с номер 2, което е направи реклама на Roblox. Написано от познайте кой. Алекс! Чували ли сте за играта Roblox? Това е онлайн RPG игра, в която има най-различни сървъри, в които може да правите най-различни неща, като едно от тях е приготвянето на пица. Пиене на напитки, заедно с пицата, и да сте расисти, както този тип тук, който е черен, и както този тип тук, който е бял. Тази игра е любимата игра на Diet Fox. В тази игра можете да си правите тъпи скинове, като отидете в каталога и си купувате нещо, което може да бъде лице, може да бъде шапка, очила и най-различни. Дори крила и зализани кафеви гелосани прически. Например, ето го скинът на Diet Fox. Вижте го само. Колко голям нуб. Но това, което ви показахме за Roblox, не е нищо. Има още много сървъри, много приключения и много тъпи скинове. Като този тук, доколкото виждате. Roblox! Добре, номер 3. Отговори на тези въпроси. Защо? Добре, само да настря камерата за отговаряне на въпроси. Добре. Ето. Добре. Номер 1 въпрос. Защо? Това не мога да прочета. Защо правиш клипове от 6 клас? Мислех, че сме уточнили. Или не сме? Не знам. Уточнихме ли? Добре. Защо правя клипове от 6 клас? Защото сърцето ми го иска. А когато то тупа, мозъкът бледнее. На този въпрос ще дам едно. Слава Богу, че не го виждате. Цензурира го със старата си тетрадка на Спайдермен от първи клас. Те иде от 6 клас. Добре. Номер 2 въпрос. Какво искаш да направиш с живота си? Това е интересен въпрос. Добре. Това е интересно сега. Бих искал да открадна един кораб, но не пиратски, ами обикновен. Круиз, да отида с круиз до Америка, Африка. Не до Африка, там е джунгла. Да взема много жени в този кораб, да заминем на едно много пусто, хладно. Ще заминем за екватора. Колко съм тъп. И там ще сме сами. Продължаваме. Трети въпрос. Защо харесваш PewDiePie? Добре, PewDiePie го харесвам и от кога? Не пише, но аз ще ви кажа. От кога харесвам PewDiePie? От скоро, т.е. Не от толкова много време, от скоро. И просто започнах с неговия Funny Montage 3, който беше чудесен. После продължих с останалите му видеоклипове и мисля, че половин месец изгледах доста. Ако трябваше да слагам номера, може би към 40-50. Буквално всеки ден го гледам. Дори мислех в следващото, нека говорим да говоря за него. Ако вие не ми дадете идея, естествено. Добре. И номер 4 въпрос. За щастие
последен въпрос. След това е от едно много хубаво нещо, написано по направо страхотно граматически начин. Как да го прочита? Добре. Чакай. Добре. Какво точно искаш да правиш със своя канал? Речеш момичета. Нали това е А. Б. Да рекламираш марката си за парфюм. Какво? И номер В. Да получаваш повече пари. Нито едното. О, май гад. Това е направо чудесно. Браво. Между другото не знаех. В смисъл, приятелите ми са го писали и ми го донесаха ден преди нека говорим. Аз не съм го гледал. Сега го отварям. Луди хора. Добре, това е последното, което трябва да правим. Което е номер 4 май. Да, 4. И то е нарисувай себе си и твоя приятел Алекс. Доколкото знаете, не само приятели са писали тези неща, които трябва да правя, ами хора, които горе-долу се познаваме. Не казвам, че са ми фенове, просто не искат да... Тоест, много обяснения, видеото не стига за обяснения. Добре, в момента сме на Paint. Нека рисуваме. Добре. Телефона ми падна от неговата уж поставка. Добре. Ще започна с едно кръгче. Чакай, добре. И още едно кръгче, което може да... Чакай, не, махни се кръг. Ето. Добре. Сега нормално. Добре. О май гад, аз съм пълен нуб. Уж се наричам художник. Едва. Не, това не е... Какво направих? Супер. Умря ръката. Правим му по-дебела. Вече стана по-добре. Но пръста не стана. Чакай. Да! Добре. Сега... Малка прическа. Добре. Какво направих? Какво? Това би трябвало тук да е брада. Не, махам го. Какво? Опитам се да направя усмивка. Защо не става? Много ми е крива мишката, бе. Сори. Вече пуста. Това би трябвало да е Алекс, който за съжаление няма да има друга ръка, май. Чакай. Добре, те е добре. Ръка, ама друг път. Добре, идва и мой ред. С хубавата прическа ще съм нарисувам сега. Хубави сме. Причем на One Direction, от някой от One Direction. Зейн може.
Причем някакъв дет имам някаква болест. Благодаря ви, хора. Карате ме се чувствам добре. И аз се нарисувам те. И за така. Аре, скам Т. Те. Едва пиша с стои пейнт. Много хубаво нарисувах. Ако някой може да разбере, че на тениската си съм написал Diet Fox, ще му напиша... Аз не знам какво. Аре, тук ще държа някаква камера. Ако мога да я нарисувам... Ще държа роза, може би. Не, това не е истина. Хора, това беше всичко от издание номер 2 на Нека говорим. Надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте subscribe и другия път ми дайте по-добра задача от това. Ние не сме хора, не ние човекоподобните маймуни. Сме ненужни градински отпадъци, нуждаещи се от диета. Fox.